ако млад журналист. Него ще ви представим едни от нашите преподаватели в съвсем различна светлина. Ще ви задаваме въпроси, на които те ще отговарят и разбира се, ще се забавляваме. Първи гост е госпожа Красимира Христова. Тя е нашият учител по български литература. Интервюто ще бъдат Кирил. И Стефан. Да ви върнем малко назад във времето. Какво дете бяхте, госпожа Христова? Ами, като всички деца бях малко палава, малко послушна и много любопитна. Обичах да изследвам всичко около мен. Обичах да пипам, да разглобявам, да проверявам, но в крайна сметка бях много четящо дете. Много обичах да чета книги. В своето свободно време винаги бях в библиотеката за някое ново издание, някаква нова приказка, някакви нови разкази и още тогава моите любими автори бяха Елена Пелин и Йордан Йов. Може би това до някъде ме изгради като днешния човек, не знам. Разкажете ни някаква интересна история от вашето детство. Като малка, може би бях 5 или 6 годишна, реших, че ще откривам света в нашата градина. Имахме едно крушово дърво с дупка вътре. И реших, че ще изследвам какво има скрито. Представях си, че там има заровени съкровища, защото аз още от малко от 5 годишна четях книжки. Първата ми книжка, която така силно ме впечатли, беше Пипи дългото чорапче. И знаех, че тя си имаше скривалище в едно дърво. Мислех си, че моето дърво също има скривалище или най-малкото скрито съкровище. И взех една лъжица и започнах да ровя вътре в тази дупка. Обаче, знаете ли какво се случи, деца, изведнъж? Взеха да жужжат пчели. Цялата бях нахапана. Моята баба, тя беше много разумна жена тогава, много бързичко ме освободи от пчелите, ме спаси. Намазаме с алергосан и слава Богу, всичко мина успешно, но разбрах тогава, че ако не открия съкровища, поне открием приключения. Спомняте ли се деня, когато решихте, че искате да станете преподавател и това ще бъде вашата професия? Да, помня. Бях 4-ти клас и все още си имах запазени кукли от детството. Бях се впечатлила от моята учителка по български език и литература, госпожа Гачева се казваше. И прибирайки се един ден вкъщи, се качих бързичко горе на тавана, изкарах си кукличките, наредих ги, все едно са ученици пред мен на чиновете и започнах да преподавам урока. Майка влезе в стаята и беше много очудена какво се случва. До тогава аз исках да стана космонавт или полицай, както повечето момчета, но този ден тя ме видя в друга светлина. Реших, че наистина искам да бъда учител. Импровизирах си една дъска, купих си тибешири от книжарниците, започнах първото ми преподаване, беше на моите кукли. От колко години работите вече като учител и къде сте преподавали? Ами, работя от 2001 година и първото ми училище, в което започнах работа, беше това училище, основно училище Иван Вазов. Радвам се, че вече 24 години съм тук. Радвам се, че съм преподавала дори на ваши родители. И съм щастлива наистина да бъда преподавател. Оставаме назад във времето, защото искаме да ни разкажете за вашия първи ден като учител, как се чувствахте тогава и какво изпитвахте. Ами, чувствах се, може би, като вас сега. Чувствах се притеснена, неуверена. Ние бяхме с книжни дневници, взех си своето дневниче под ръка и влезнах в стаята. Пълна стая с ученици. И всички гледаха мен. Аз не бях свикнала на такова внимание, действително. За първи път излизам пред ученици. Тръпката е неописуема, притеснението е огромно. Знаех, че бях подготвена за урок, обаче влизайки в стаята, изведнъж изтръпнах, притесних се и се сковах. Но срещу мен бяха едни усмихнати, млади, хубави хора, които ме посрещнаха с такова вълнение. Като млад учител, че те ми помогнаха да разчупим леда, казвам така образно. Те ми помогнаха да се почувствам по-спокойна и заедно урока тръгна много добре. Има ли разлика в отношението към учителя тогава и днес? И в каква посока според вас се развиват нещата? Учителя, според мен, винаги е бил уважаван. Може би разликата е в това, че тогава децата бяха малко по-притеснени да изказват своите
мисли повече се притесняваха да отидат да заговорят учител, докато сега вие сте по-освободени, по-лесно общувате с нас. Тази бариера, която беше преди години, това притеснение, сега го няма при вас. Вие сте така нареченото свободно поколение, живеещо в демокрацията, докато предишното поколение не мога да кажа, че уважението към учителя беше по-голямо. По-скоро самата бариера да прескочат границите, да дойдат да заговорят, беше по-трудно при тях. Живеем във време, в което изкуственият интелект все повече навлиза в образователния процес. Какво е вашето мнение за него? Ами, изкуственият интелект е нещо, което това е бъдещето, според мен. Изкуственият интелект не е само в образованието, той е в медицината, той е навсякъде в науката, в производството е навлязъл. Мисля си, че той е като наша помощ. Значи, ако вие успеете за бъдеще да можете да работите с изкуствения интелект, да търсите информация, тази информация да ви помага в обучението, това ще бъде в помощ на учителя и на ученика, но водещата роля на учителя винаги ще остане. Той ще бъде този, който да ви ръководи, който да ви насочва, който да ви показва дали това е вярно или не, защото вие все още информацията няма да сте освоили до край. А за да работим с изкуствен интелект, ние трябва да бъдем доста добре информирани и образовани, за да бъдем критични. Защото, знаете, все пак това е една машина, която трябва да бъде ръководена от човека. Аз си мисля, че изкуственият интелект като цяло, моето мнение е, че ще ни бъде в полза. Ще ни помага. Бихте ли искал да промените нещо в образователна система и ако да, какво би било това? Дали бих искала да променя нещо? Промените според мен настъпват в образованието, но аз си мисля, че може би повече мислене да има в образованието. Не толкова заучаване на изуст на нещата, колкото мислене, колкото анализиране на фактите, колкото приложимост на тези факти в житейските ситуации. Също така повече практика. В самото образование да се заложи повече практика, защото едно е да научиш нещо как става, друго е да се опиташ да го направиш ти. Това е без значение било по математика, по история, по география. Основно повече мислене. Не толкова научаване на фактите на изуст, колкото мислене, анализиране. Това е според мен, което мисля, че може да се подобри. Поне за момента. Според вас, верен ли е изразът, че учителите са новите будители? Учителите винаги са били будителите в нашето общество. Още през Възраждането учителят е бил най-почитан. В селото са казвали, че са били три личностите, които са най-били уважавани. Даскала, попа и кмета. Даскал, знаете, че са казвали на учителя и то не е случайно, още от тогава учителят е бил уважаван, защото той е бил будителят. Той е този, който събужда умовете на малките деца и продължава да го прави. Така че, да, учителят е съвременният будител. Какви качества трябва да притежава учителя днес според вас, госпожо Христов? Ами най-напред да бъде добър човек. Да може да изслушва децата, да ги уважава, защото срещу нас стоят не само деца, те са личности със своите характери, да бъде търпелив, да помага, да търси учителят също така да продължава да се образова. Защото това е една професия, която винаги има какво ново да се научи, без значение колко стаж имаш, колко време си работил като учител. Винаги има нещо ново, излизат нови технологии, нови знания, нови методи. Всичко това да бъде в помощ, естествено, на учениците за тяхното по-добро развитие, за тяхното бъдещо успешно завършване на определена образователна степен и реализиране в живота. А можете ли да ни разкажете някой забавен момент от работата ви? Много забавни моменти имаше от моята работа. Спомням си един, може би беше преди повече от 13-14 години. Влизайки в клас, започвам аз урока с преговор. И задавам въпроси, пълна тишина в стаята, никой не иска да отговори. И изведнъж от задните членове се чува гласът на едно момче, което дава своя отговор на моя зададен въпрос, обаче целият клас почва да се смее. Защо? Защото той отговаря нещо, което не е вярно. Момчето се усети
И казва: госпожо, аз май отговорих на друг въпрос, ама мисля, че друга госпожа го беше задала предишния час. Той не е внимавал какво питам аз. Блеяла някъде с учебниците, разлиствал и дава отговор, но не на моя въпрос. Може би се сеща за верния отговор, но така на 40 минути по-късно. Тогава целият клас е спаднал. Почна да се смее, стана много весело в стаята. Искам да ви кажа, че този час мина най-спокойно и най-бързо запомниха урока. Може би това, че те се почувстваха по-спокойни, по-добре, самата усмивка, самия смях и накара да разберат по-добре урока целия клас. Това беше, няма да си го забравя този случай, как ми отговориха на въпрос, който не бях задала аз. Почти в края на нашия разговор искаме да ви питаме какво за вас означава семейството. Семейството е най-важното нещо за един човек. Семейството, това са му близките. Това са хората, с които той е. Семейството е обич. Накратко да ви кажа, семейството е обич. Това са ни най-близките хора. И мога да кажа, че освен тези, които са в моя дом, моите синове и моя съпруг, които ги имам за семейство, моите родители, времето, което прекарвам тук в училище е толкова, че аз почнах да усещам вас, децата, като част от моето семейство. А какво обичате да правите през свободното си време и дали въобще ви остава такова? Все по-малко ми остава свободно време днес, доста работата. Две неща са като приоритет за моето свободно време, освен да бъда със семейството си, разбира се. Обичам да се разхождам. И то в гората. Там, където е спокойно, там, където усещам вятъра в лицето си, тишината, дърветата, тревите, там наистина се чувствам зареждащо. И другото нещо, което ме зарежда по подобен начин, само че то не е в гората, то е в съвременната модерна среда, то е в моята кухня, обичам да правя сладки неща. Торти, бисквитки, пасти. Това е другото нещо, с което аз успях да започна. Ето и последният ти въпрос. Коя е вашата любима българска дума? Аз преди малко използвах моята любима българска дума, когато стана въпрос за семейството, думата ми е обич. Една дума, която е нежна, тиха, но същевременно дълбока и зареждаща. Обич, която носим в сърцето си, която може да бъде нежна, но може да бъде и разтърсваща. Това е моята дума обич. И какво искате да пожелаете на нашите ученици в това училище? Искам да им пожелая най-напред да бъдат здрави, защото по-важно здравето няма. Аз вярвам, че повечето от тях ще успеят да се реализират. Искам да им пожелая да бъдат любопитни. Защото любопитството води човека към нови открития. Търсете, четете, продължавайте да мечтаете. Това са неща, които ще ви водят напред. И бъдете най-вече добри хора. Благодарим за този разговор. Сигурни сме, че се е получил прекрасно. Нашето първо интервю. И аз ви благодаря, деца. Това беше нашия първи епизод от проекта Интервюто с учениците от клуб Млад журналист. Не пропускайте нашия следващ епизод. А кой ще бъде гост, ще разберем съвсем скоро. Довиждане! До нови срещи! Спомните ли си деня, когато решихте, че искате да станете учител? И дотам. Обърках го и това. Добре. Нека ви върнем малко назад във времето. Какво дете бяхте, госпожо Христова? Разкажете ни някоя интересна Бат, история. мога ли се? Чакай, господа, трябва да отговори. Това не е репетицията. Да. И съвсем... Не, записвам. Това са за наше После ползване. Добре. И ето е последният ни въпрос. Ти казах, че телефонът вече не работи. Имам силни биотокове. Това беше нашия първи епизод от проекта Интервюто с учениците от клуб Млад журналист. Не пропускайте нашия следващ епизод. А кой ще бъде гост, ще разберем съвсем скоро. Довиждане!
До нови срещи!